Рано една есенна сутрин из село се разнесе пронизителен женски писък. Из улиците тичаше като замаяна Нена, невестата на Корю за горчето, боса, гологлава, с разкубана коса. Лицето и ръцете й бяха отцапали с кръв, която извираше някъде от главата, течеше на широки бръздулици по бледния образ и капеше по кирливата пазуха. Нена тичаше, ревеше със всичка сила, с глас задавен от сълзи, грозен, и викаше към всеки срещнат. Хора, пребиха ме! Моя мъж ме преби! Здравето ми взема, Господ, душата му да вземе! Хората се отбиваха плахо от пътя, гледаха очудено и окайваха. Нена мина край черквата, прекръсти се, без да спира, прецапа с босите си крака воденичната вада и ревешката спря пред училището. Беше много рано. Нямаше никой наоколо. Нена зарита сред буренясария двор, помисли нещо и бутна вратата. Учителю, прошение да ми напишеш. Колю, мъж ми ме отрепа. Училището бе пусто и ревът прозвуча още по-страшно в празния коридор. Нена се върна и се обърна с безпомощния си плач към биволицата, която се чешеше на гъла. Оле, Боже, какво да правя? Биволицата протегна влажната си муцуна към Нена, погледа я зачудено с големите си очи и продължи да се чеше. Две подранили дечица, облечени в изтъркани дрешки, с турби през рамо, мълчаливо ядяха хляб, клекнали до училищната стена. Като видяха разкървавената жена, те скокнаха оплашени. Нена почна да трие кървавото си лице с широките ръкави на ризата и да нарежда още по-високо. Моя мъж ми здравето взема! Господ душата му да вземе! Децата погледаха, постояха и бързо избегаха зад училището. Нена се повайка насам натам и наду гайдата към къщата на помощника. Той дялкаше нещо на дръбника и като видя Нена такава, остави работата си и я срещна чак на портата. Какво си тръгнала из село като клана недоклана? Назад? Неща да ми плашиш децата. Оле, чичо Симоне, зареба със всичка сила Нена. Моя мъж здравето ми взема, Господ душата му да вземе. Мълчи, мълчи, викна чичо Симон. Чу какво гласище. Не викай толкова, не си в гората. Бил те, бил. Мъж ти е, воля моя. Ако щеше те бие, ако щеше те гали, пък ти си му жена, търпи. Като те е бил, не те е убил. Стрина Симоница беше си подала главата из къщната врата и гледаше плахо. Чичо Симон и подмигна да си влезе, но тя се престори, че не разбира и продължи да гледа. Я влезни вътре, да не ядеш и ти дървото. Подвикни строго мъжът и тя офейка, като че се изпари. Невеста Нена престана да вика, но из гърдите й се къртеха дълбоко подавени стонове. Как ще се живее, вече, чичо Симоне? Викнете го, посадете го, всеки ден бой, бой, за нищо и за никакво. О, желязо да съм не мога утрая, ще ме съсипе. На пътя бяха се събрали вече купчена любопитни мъже, жени и деца. Хайде, хайде, невесто, подвигна помощника. Върви си, не мога да ти помогна. Иди при писаря, той по-разбира законите. Нена пак даде воля на душата си, отпусна глас и запищя към общината. Какво има, невесто? Посрещна я писаря пред канцеларията. Той бе спал вътре и сега току-що беше се умил и изтриваше с пешкир мокрото си лице. Мъж ми, Колю ми, иззете, господин Панайоте! Прошение давам да го съдите! Заговори на песен Нена, като извиваше продължително края на всяка дума. Къде ти е прошението? Попита сериозно господин Панайот,
като метна пешкира на рамо и почна да закопчава ръкавите си. «Те ми прошението!» запя през сълзи Нена и наведе пред писаря разчорената си коса, която бе слепнала от съсирена кръв. Господин Панайот турна очилата и прегледа внимателно раната. «Бре, хубаво ти е пукнал кутницата! С какво те удари?» «С кремията ме удари! Гръм да го удари!» «Я слушай, Панчо!» обърна се господин Панайот към общинския падар, който току-що беше дошъл от някъде. «Намери малко вълна да и запарим раната, че ще изтече мозъка!» «Очите му да изтечат!» завика невеста Нена и доброволно наклони глава, докато писари и падари и запаряха раната. «Ех, какво искаш, невесто? Ако искаш да се развеждаш, дай прошение до владиката. Това е негова работа.» «Не искам да се развеждам!» зарева Нена. «Не искам, не искам! Искам да го смъмрите, да го посъдите, да ме не бие вече!» «Ако го съдиш за побой, ще го затворят.» «А-а-а!» завика пак Нена. «Не ще да го затворят! Кой ще гледа къщата? Не ще!» «Тогава иди при попа да ви помири. Той ви е венчал, той да ви съди.» Нена не чака повече. Тя зарева пак, мина край любопитно натрупаните около нея жени и без да ги погледне, съпроводена от шеги и насмешки, скриви към поповата къща. Попа, гологлав и без расо, сипваше помия на два огоени шопара и им говореше гарено, като ги чешеше за душите. Като видя Нена окървава и разплакана, той е спря със суров глас. «Къде си тръгнала, ма? Я се погледни каква си!» «Оле ли, отче!» заплака и занарежда своята кратка история Нена. «Притлепи да ти се оплача! Кора ме отрепа! Ти си ни венчел! Ти да ни съдиш!» Сълзите ти затекоха обилно и правеха през дулици по засъхналата кръв на лицето й. Тя се тръщна на земята и се сви, като изгорено куче. Завря лицето си в скута, хвана се за главата и зави като на умряло. «Сирота, сирота, каква ме орис постигна! 3 години става, как се ожених! Бял ден не съм видела! Божичко, божичко! Дали съм грозно омразна, дали съм клета без детка, да ме така намразил!» «Мълчи, мълчи! Стига си, била! Какво съм ти крив аз, че те бил мъжът ти? Докато се вземахте, селото наопак и обърнахте с вашата любов. Сега си дошла тук да цивриш. Махай се! Иди му искай прошка!» Попа хвана Нена за ръцете, изправя на крака и изтика из порта. Нена се намери пак на пътя и не знаеше на къде да тръгне. Зад нея се чуваше лакомото мляскане на свинете. Хорските сърца бяха корави, немилостиви. Никой я не разбра, никой я не утеши. Тя чу само укори и подигравки и се струваше, че е паднала в някакъв дълбок и тъмен кладърец, от който никога няма да излезе. Никой не попита нейното скръмно сърце, защо я боли. Тя престана вече да плаче. Тя вече не усещаше и болката на счупената си глава. В душата й имаше по-голяма рана и тя я болеше. Тая болка беше свила нейната млада изтощена снага на купчинка. И в тая купчинка се беше събрало едно горчиво море, в което тя се давеше. На пътя пак се струпаха любопитни хора, гледаха отдалече, тюхкаха се и подмятаха шеговити думи. Милостиви жени я задърпаха, заговориха с утеха, но Нена стоеше свита като загубено куче, след което всеки хвърля камък. Стоеше неподвижна, сама самичка в целия свят, не вдигаше очи да погледне никого и стенеше задушено. От големия орех пред поповата къща върху нея падаха едно след друго мъртви корави листа, като замръзнали въздишки, и я покриваха, но тя не трепна да ги отърси.
Осреща се зададе мъжът и Кольо с голямо дърво в ръка. Още ли тук оная магарица? Завика той. Да си остави децата да плачат и да скита по улиците като луда. Като го видя, Нена пак почна да пищи и да нареща. Кольо, Кольо, как ще се Кольо живее? Ако не те е срам от хората, не те ли е крях от Бога? Кольо е хвана за плитката и е задърпа. Айде, прибери се дома, не ставай за смях на хората. Той е бутна напред и я подкара с дървото като овца. Брей, Кольо, обади се една стара жена. Не би булката си, Бога биеш. Защо да я не бия? Жена ми е, моя жена, изръвжа Кольо и скриви подир невестата си към къщи.